В тази гонка той е отпред, дрифта започва. Двамата в първия ляз за Войт. Перфектно представени са двамата. Каква гонка, какво зрелище! Дами и господа, голяма беше битката. Сега ще разберем и резултата. Шест на 4 в тази гонка за Симеон Петров, дами и господа. Обаче Емил Емилянов продължава напред. От предишната гонка знаем резултата беше 7 на 3 за него. Още един представител на град се класира напред.